Всички промени в лихвените нива се диктуват от икономиката и развитието на пазара, а не от банките. През изминалите 3 месеца наблюдаваме намаление на лихвите по депозитите и смятам, че ако тази тенденция се запази, то през втората половина на 2010 година можем да очакваме по-значимо понижение и на лихвите по кредитите. Това сподели в интервю за banknews.bg Петя Димитрова, изпълнителен директор и член на съвета на директорите на Eurobank и FG България. Според нея, необслужваните заеми на фирмите и домакинствата достигат до 14% от обема на редовните кредити, което е нормален дял на фона на икономическата обстановка.